свърши. Така. Сега тук го слагаме така. И опъваме. Спъня така с двете ръчички. Едното тук. Другото тук. Спъня тук. Ще направим пижо и пендаба. Да, ще се направи хубавичко. Постарай се малко да се изчисти. Що и няма вече изобразено? Това трябва да го отрежем. После ще го отрежем, ние нацяло ще го отрежем. Сега. Не тук, мен ме интересува по стила. О, ма как може така толкова? Какво правиш, бе? Моята баба. Да. Тук го връзваме така. Така. Как направим? Може да ви получим като награда. Ето. Връзваме така. Още веднъж.